Уикендът се навършиха 10 години, откакто се сбогувахме с големия Велко Кънев. Днес с Георги Мамалев ще си спомним за романтиката на едни от минали времена и си казваме оставаме, защото паметта е вечна. Ей! Чувате ли? Оставаме! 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 Оставаме и нищо, че есен. Оставаме, оставаме и нищо, че брегът е пуст. Оставаме, оставаме понякога така, пред погледа на залеза изпращаме деня. Отива си лятото, пристъпва есента. Отива си понякога и някоя мечта. Вече си приказваме сладко-сладко с Жоро Мамалев, който да. Е пълен с истории и спомени за онези отминали хубави времена. Така е. И е факт, понеже... че колко ти пъти да. Сме гледали всички оркестър без име, дори тези, които са го гледали десетки пъти, има една сцена, която вие сте снимали дълго, но ние никога не сме виждали. Да, това беше сцена. Три дена снимахме един епизод, който се казваше Дъжд. Ние всъщност, отивайки към морето, по пътя имаме различни препятствия. Вие ги виждате. Срещаме се с пазачи, с най-различни хора, докато се попаднем на ресторанчето на Миташки. Та... Този епизод дъжд, времето се развали, стана студено, облачно, гадно и започнаха да ни поливат с маркучи. Три дни. Страшно беше. Аз в един момент спях и сънувах как пак сънувам как ме поливат с маркучи. Такава след... И в крайна сметка този епизод не влезе във филма. А що не влезе, не се разбра. Явно не се е харесал на режисьора. Да. Така че имаше такива случки. Ти ми спомена нещо любопитно за оркестъра без име, понеже сме още. Да. Вашата група, вашия оркестър без име. Да. Всъщност Велко Кънев, Бог да го прости, е бил единственият актьор, който какво е правил там? Велко беше единственият, който свиреше на живо. Ние другите понтирахме, включително и майка ти. Е, да. Тя понтираше. Както казва Антон Радичев, пунктираше. За Велко... каквото и да се каже, ще бъде малко. Той беше един изключително надарен човек. Много надарен човек. Мултиталентлив. За него не трябва да има така предаване. За него трябва да се направи голям филм, документален, да се разкаже повече за ролите му, защото той има невероятни роли в театъра, в киното има страхотни роли. Аз винаги, когато говоря за кино, за негови роли, се спомням филма «Да обичаш на инат». В театъра той изигра много роли. Аз имах щастието да бъда до него в някъде около между 10. Вчера се опитах да ги смятам. Излизат между 10 и 15 пиеси, в които сме играли. Сте си партнирали. Сме си партнирали. Значи може да се каже, че той ти е най-сериозният партньор. И могло. Даже аз тук съм записал някои от тях. Ето, Читчовци, Опит за летене, Призраци в Неапол, Американски бизон, Сън в лят на нож, Образ и подобие, Януари, Сборен пункт, Празника, Двубой. И то сериозни хубави пиеси. Да, сериозни, много, много яки пиеси. И той, както казах, много надарен човек, изключително способен, защото той не само играеше в пиеси по-късно, той режисираше много добре, има много добри спектакли, които той направи. И като говорим пък за оркестър без име, той беше много музикален, тази музикалност много ярко си личеше и в НЛО, в клуб НЛО. Mm-hmm. Защото колкото и да е така, някой може да каже, че е странно, но той има някъде около 120 песни записани. 120? 120, защото ни с НЛО имахме няколко албума. Не няколко, а може би 10 албума някъде, защото ние почнахме с две големи плочи. Като втората плоча спечели диамантената награда на диамантената плоча на Балкантон, защото беше продадена в тираж над 300 000 бройки. След това минахме на касети, след това минахме на CD, така че целият този технически период ние го минахме, тъй като над 20 години съществуваше НЛО. Така че Велко и в тази област, в музикалната област, беше ненадминат. Ако те върнем в началото, бате Жоро,
Как се срещнахте с Велко Кънев? Коя ви беше първата среща? Да взема тази снимка, да не забравя. Тези двете, да. Да, съм донесъл някои снимки, които вие ги нямате. А първата ми среща с Велко беше 72-а година, лятото. Значи, то сега ще стане половин век година. Да. Озвучавах първия филм, в който участвах. Главната роля играеше Филип Трифонов. Филип Трифонов беше много близък приятел. И всъщност Филип Трифонов доведе в киноцентъра, където озвучавах. Озвучавахме. Филма се казва Като песен на Христо Писков и Ирина Акташева. Там се запознах с Велко. Всъщност, и ние установихме, че сме и земляци, защото моето родно село е на 15-16 км от Елхово. За нас, селата там около Елхово. Елхово е центъра на културата. В смисъл, това е културният център. Всъщност, за нас там земята е малко плоска. И вярно ли? Така че, за Велко да говоря, в Елхово ние сме гостували много пъти от тях. И баща му, майка му. Много вино е изпито там, много песни са изпети в неговия роден дом. И в читалището, където той е играл като дете, да, има доста снимки, които са от неговата ученическа самодейност, защото той тръгва от там. И на всичко отгоре той е служил при баща ти. Той е служил при баща ми, но баща ми, понеже в един период от живота си, баща ми беше готвач. И в казармата беше готвач и Велко като старшина школник се е хранил там при баща ми. И баща ми го е запомнил, защото той имаше много интересно лице. Велко и баща ми го е запомнил. И идва баща ми да гледа първата така по-голяма роля в заедно играем с Велко в опит за летене. И баща ми да гледа, и в гримерната като дойде, и въобще за мен не говори, не му, това е играл съм, това. Само казва, внимай да не паднете от балона. И загрижат. И той по-смешно го казва. Вика, да, нали, вие младите как да е, ма там Гец, Любо Кабакчев, знаеш, какво може да стане? Мисъл, ни, как да е? Той като видя Велко, момче, абе, през цялото време те гледам, абе, аз тебе съм те хранил. Къде служите, бе? Той вика, в Ямбол, аз сам бе го тваря, и така. Да. Та... А вие с Велко веднага се сприятелихте тогава? Ами с Велко се сприятелихме тогава в киноцентъра, но за кратко, защото аз после се върнах в казармата, пък той отиде по разпределение в Сливен. След това дойде в Сатиричния театър и от Сатиричния дойде в Народния театър, където вече се събрахме. И започнахме ние лекичко двамата да си участваме като двойка хумор. Така, и най-голямата ни изява вече, която тук вече много участие се струпаха. Ето тази снимка, ако може да я покажете. Тя е малко... Това е Съзвездия 83. В НДК го правиха. Хачо Бояджиев го правеше. Ние пеехме пародийни куплети на братя Аргирови. Ето, тя е някаква такава не много професионална снимка. Да, това са едни от емблематичните костюми на братя Аргирови. Да. Тези космическите, които са сребърни. Да, ето, да. Това сте ти и Велко. Аз, да. То отгоре пише. Ето, тук двамата с Велко, двойка хумор. Нещо сме на сцената тук, двамата с Велко. Съзвезди 83. Да. Разбирам, че сте имали легендарни лета в Созопол. О, не само с него, а и с други хора. Да, това бяха страхотни компании. Гледахме всяка година, правихме така, че да можем да бъдем в една смяна в къщата на Народния театър. Заедно с Николай Николаев, заедно с Тонката Радичев, с Велко също. Нали, гледахме да сме в една смяна, защото ставаха много интересни събития. Ма ви имате поредица лятна. Каква поредица, е тя? Поредица, да. И той на 31-ви, той има рожден ден, 31 юли. Хепи бърде, два дена, след което на 4-ти по-малкия ми син има рожден ден, хепи бърде отново, на 5-ти аз имам рожден ден, хепи бърде отново, след това не знам кой някой се вклиняваше, имаше рожден ден, пак хепи бърде, на 10-ти жена има рожден ден, на хепи бърде, и кушите полудяха. А тогава, айде, тихо, 10 часа стана, германците трябва спът. Какво такова, не знаеш, да им хепи бърди. А вие по две седмици близо купон. Да, те мислиха, че ние сме измислили сме го това, че имаме, за да продължават купоните, да. Все едно, че имаме рождени дни, имаме опит. Да. А всъщност ние имахме. Да, съвсем реално. Съвсем реално. В Созопол. Ето, сега аз искам и друго да ви кажа от многото пътуване по света. Ето тук една снимка, която я нямате. Тук сме с нашия посланик Елена Поп-Тодорова, госпожа Елена Поп-Тодорова, в Вашингтон с НЛО. Ето тук сте с чочката, по-предано Бог да го прости. Да. Баба Тонка с Мария Сапунджиева, ти и Велко. Да.
Вашингтон, а пък... в Сан-Франциско. Да, в Сан-Франциско. Разбирам, че имате паметни случки. Да, в Сан-Франциско ще разкажа. Може ли преди това да ви покажа две неща, които наистина... като говорим за приятелите, ето тук са Велко с Антон Радичев и аз отстрани. Нещо много смешно сме се разказали. Гледай какъв смех се носи. Ей, какви сте сладки. И гледай Велко, неговата хубава усмивка. Огромен, огромен артист, огромен човек. Просто невероятно, невероятно. Ето тук друго събитие. Ето тези двете снимки. Тук сме ние. НЛО изнесахме два концерта в Сараево за нашите войски, там за нашите войници в Сараево. И тук сме шихани специално военни униформи. Летяхме с военен самолет до там. Ето, покажете ги. Едната е вече на аерогарата в Сараево, а другата е тук в ВИПа в София, преди да излетим. Ето пак с въоръжени, с Мара. Както казваше Велко, въоръжени до зъби и ногти. Да. Ама той беше командир на това, командир на нашия взвод, да, защото той е страшна школник и имаше, лейтенант ли беше от запаса, така че той беше... Той беше по-висш чин. Виж, ние другите редничета страят. За Сан-Франциско 10 те попита. В Сан-Франциско първо той... не направи един номер в Сан-Франциско. Разхождахме се в китайския квартал и той изчезна. Изчезна. Още веднъж направи той номер, ме в Берлин ли беше. В един момент той иска да си остане сам, да не е с групата. Да почувства сам атмосферата на китайския квартал. Но не се обажда. Не, изчезна. Ние не знаехме този номер. Шаш и паника. Така. Поех нещата в своя ръце, разбира се. Защото след като го няма командира, заместник командира. Викам, оставаме тук на това място, където той изчезна. Значи той, ако някак се е загубил, той ще се сети и ще се върне. Обикновено се връщаш там, където си бил на последното. Като кучето. Като кучето. И стояхме, слушахме, там няма го Велко и се прибрахме. В хотела е при вечер, той да бе, къде ходи? И той каза, аз исках сам да остана, мога сам да попия атмосферата на китайския... Да си мисля неща, да. Интересното е, че в Сан-Франциско той ходи на риболов. Той се запали по риболоба. Той беше... нямаше изовир, където той да не е ловувал. И като на тези безкрайни турнета през лятото с НЛО, той през деня, докато ние се търкаляме с хотелите, той ходеше за риба. Веднъж даже ме подари риба. Каза специално, много вкусна трябва. И когато вече ми я даде, последното, което така, но трябва да я удареш. Нямаш представа какво чудо, да дереш риба, някаква беше. И ти от тогава ли? Ама тя е с иглички, някаква беше страшно. Вкъщи стана жестоко. Да, кървища, люспи. Кървища, люспи, глави, риби. Страшно. И повече не съм му поискал. Даже когато той каже, искаш ли? Не, няма нужда. Веднъж си бил забрал риба в колата. Да, веднъж беше забрал риба в колата и ми разказваш. Викам, що си без кола? Той беше дошъл без колата. Викам, що? Ти знаеш колко съм забрал стои една седмица рибата в колата. Смърди! Дай сега на някакъв сервиз за Карл да чистят, да измият, да излиш, да може да... То е страшно чудо. Да. Но кой го запали? Мисля, че Марин Янев го запали. Ама той изведнъж, откакто не беше рибар, на другия ден трак се събуди рибар. А какво не знаят хората за Велко от неговия публичен образ, от неговата изява? Какво според теб хората не знаят за Велко и не са разбрали? Ами аз мисля, че те, гледайки филмите, в които той играе, и тези, които са гледали, разбира се, театралните постановки, имат представа някаква, която те са се създали за самия него. А в живота всеки един от нас, разбира се, е и по-различен. Но това, което Велко създаде като имидж, благодарение на таланта си, благодарение на ролите, които изигра, както казах, в театъра, в киното, с тези над 10 години телевизионни изяви с клуб НЛО, с това, което като музика той създаде и изпя в НЛО. Той за НЛО, пак се сещам, негов беше този израз, това чудо. Откъде дойде това чудо НЛО? Как така се случи? Ми случи се. То беше голям хит. Голям хит и имаше моменти, когато улиците обезлюдяваха, когато трябваше да бъде НЛО. Излъчване. Защото то беше такова домашно предаване. Гледаха го от 6-7 годишни до 90 годишни. И така че да търсим някакви обрати извън
тази фигура, извън това лице, което е създаден, извън този образ, който се е създал Велко в публиката, той има и до сега продължава да има много почитатели. Нещо, което би било така похвално за всеки актьор. Защото големият актьор, сега говорим за Велко Кънев, аз може би ще потретя, той е много надарен човек, много дисциплиниран, много можещ, много ерудиран, много знаещ. Голяма фигура. Големият актьор се личи по това, какво е изиграл. Какво е изиграл в театъра, какво е изиграл в киното. Какви роли е изиграл. Важно е и къде ги е изиграл. Не в театъра в Тетевен или в Симитли, а примерно играл ги в театър София, в Варненския театър, Бургаския театър, Пловдивския театър. Сатира народен. Сатира народен, нали, в смисъл къде ги е изиграл, с какви хора, с какви, в какво общество е живял и на сцената с какви актьори е бил. И вече като видиш броя на ролите, се кажеш, да, този наистина е стал. Също и в киното. Може да си играл в 20-30 филма, но тези филми минават, заминават на, като че ли. Важното е да имаш този късмет, този шанс да участваш в няколко филма, които да са знакови. Мисля, че Велко имаше този шанс, защото като го се връщам за филма да обичаш на Инат, но той е един великолепен филм, който дава един отрязък от нашето време, от нашето общество, как сме живели тогава. Но той има и други роли при Людмил Кирков и в Петък вечер, великолепна роля. И в Матриархат играе много интересна роля. А това са филмите на Людмил Кирков и там, където са тези прекрасни роли на Велко. Те са като един отказ, точно искаме да разберем как сме живели тогава. Просто си пускаме един филм. Парче живот. Да. Жоро Мамалев, благодарим ти за това гостуване. Много бързо. Това искам да кажа, че така, говорейки си за Велко, искам да кажа пак, че за него трябва да се направи филм документален, с много, много роли има той, много неща, които биха могли, така се каже, още повече да осветлят този невероятен талант. Пък за нас останалите актьори, които сме общували с него, това се е голям късмет и голяма радост и така щастие да се докоснеш до такъв талантлив човек. Благодарим наистина. И аз ви благодаря много. Много хубави думи. Благодарим ти, Жоро. Ще те следим, ще гледаме. Знаем, че се готвиш за голяма роля в Народния театър. Живот и здраве. Да. След Нова година Големанов ще играеш под ръководството на Стоян Радев. Поздрави на Стоян, така че предстои да те гледаме до година. Дай Боже, да, и друго за пандемията трябва да кажа няколко думи. Ето, аз съм вакциниран даже с третата доза. Майка ми, която на 91 години вчера се вакцинира, тя с трета доза, цялата ни фамилия е вакцинирана. Плюс това съм и преболедувал този COVID, но това, вакцината няма да те предпази, но вакцината ще даде възможност да го прекараш леко за 2-3 дни, както се случи при мен. Иначе много гаден вирус. Той гледа да се завърти и ако може да се шмугне в белия дроб, там прави ужасни поразии. Затова за мен основното е, казвайки, че нали цялата ми фамилия е вакцинирана, бих искала да се обърна към хората. Коя камера? Коя си избереш? Срещу тебе е тази. Е тази първа. Така, бих искал да се обърна към хората абсолютно приятелски. Както сте ми вярвали, като сте ме гледали по телевизията в много предавани филми и така нататък, вакцинирайте се. Вярвайте ми. Наистина, помага. Помага да го минеш по-леко. Вакцинирайте се. Още веднъж благодарим ти, Жоро. Сега е време